Здравейте! И така настанете се удобно и хубаво. Разположете се, за да започнем едно специално дишане. Дишане, което ще ви доведе до състояние на релакс, до състояние, в което мозъкът най-добре успява да възприеме, успява да разшири възприятието си, успява да съедини повърхностната структура и дълбочинната структура. Дълбочинната структура, нашето безсъзнателно, както и общото несъзнавано, там където има всички обяснения, там където са всички отговори, там където са всички символи, всички метафори. Но нека да се настаним удобно. Дишайте. Издишайте. Пълна релаксация, пълно дишане, пълни корема и гърдите. За малко се отпускаме в секунда-две почивка, без време. Издишаме. Вдишваме. Издишваме. Дишваме, издишваме и подаваме основното гориво на мозъка. Даваме му кислород. И така да преминем към следващия етап, където дишането ще е малко по-вибрантно, по-ускорено. Поемете въздух и задръжте вниманието, фокусът над фонтанелата. Нашето просветление. Не дишате, държите. Държите колкото ви е удобно. Отпуснете. Издишайте дълго и до край, до край, до край, до край, до край. Всичко, което е изкристализирало, се разтапя. Издишаме го, издишаме го, издишаме, издишаме. И сега отново дишаме ускорено. Просто дишате въздух, за да енергизирате, за да дадете кислород, за да аерирате. Това е целта. Тук няма таинство и мистерия. Даваме кислород. Функциите се ускоряват именно на мозъка, невроните са възбудени и ще реагират на текста, който ще изслушате след малко. Дишаме. Дишайте дълбоко. Вниманието над фонтанелата. Държим, задържаме дъха. Колкото ви е удобно. И сега отпускаме. Издишаме. И сега се опитайте да нормализирате дишането, а то ще бъде много финно. Като свеж полъх. Ще бъде прекрасно. Може би усещате боцкане по ръцете. Може би усещате напрежение отляво или отдясно. Запомнете от коя страна е. И сега този свеж, нежен полъх, вашата въздушна струя ще го гали
И ще го успокои. Ще го успокои. Ще го успокои. Това малко боцкане, този блокаж вече е раздвижен. И ние сме готови да потънем в съдържанието и смисъла на изреченото от мен. Защото ние се концентрираме и фокусираме върху приемането като процес. Защото когато не разбираш защо не можеш да промениш нещо, е необходимо да навлезеш в сърцевината, в неговата сърцевина и да разбереш ценността му. Ще чуеш от всякъде приемай. Приемам го, приех го, казваш ти. А то не се приема. Процесът на приемане е в основата на трансформиране на едно нещо в друго нещо, на промяна, на преход, на веществото в ново качество, което означава напълно промяна на структурата му и не може да се върне към старите модели. Това е новия стандарт. Голяма трудност е за една психика да отхвърли стари алгоритми, стари пътеки, които вече не работят. Особено когато човек ги е задържал безусловно. Например, от детството. А и най-трудните теми за промяна са именно религията, родителите, семейството, децата. Това, което е свещено за повечето от нас. А човек дори не може да си представи ограниченото си възприятие. А то е с обхват от 5 до 7 елемента на възприемане. Просто така сме устроени. И от няколко етапа на умствена зрялост. Нашия ум казва, той е ограничен. Има растеж, развитие, натрупване, замръзване. И ето, че идва новия цикъл на размразяване, за да навлезем в ръст, разширяване, натрупване и така нататък. И кога настъпва размразяването? Подсъзнанието работи с метафори и символи. Какво си представяте в момента, като чувате това? И колкото по-възрастен е човек, толкова му е по-страшно да разбере етапа на трансформация. Смъртта. Смъртта на предишния опит. И той някак си се разтяга между тези 3, 4, 5 етапа и си играе с тях понякога до състояние на вечно замръзване, което е готов да разширява като жертва, спасява и агресира, върти се в кръг и не преминава в друг цикъл. Губи фокус и енергия. Такава една личност си мисли, че знае всичко достатъчно, а понякога твърде много. Или просто си мълчи, предпочитайки да вземе и да отдаде правилното решение на някой друг. Някой друг да поеме отговорността вместо него. От тук идват и конфликтите вътре в самия него. А после идват и хората с недостатъците. Но конфликтът е добър, повярвайте ми. И всъщност това е битка, в която губиш, без да можеш да приемеш друга позиция. Другата позиция е отново твоя. Това е една от твоите ценности. Загубила блясъка си и тя просто трябва да отстъпи. Минало е времето. Когато човек най-накрая започне да отразява и да изхвърля
старите си инсталации. Да, отначало е много болезнено и даже е страшно, тъй като това е една символична смърт. Трансформационен етап. Тогава ще разберете какво е приемане. Тогава тази личност разбира какво е приемане. Какво е край и ново начало. Аз винаги призовавам, сменете отношението си към смъртта. Не се страхувайте от смъртта, защото тя е преходна. Тази информация е много ценна. Тази трансформация неизбежно сблъсква съзнанието с идеала. Идеалът е всичко, в което искрено вярва душата, предизвиквайки истински интерес към живота. Идеалът полага нов невронен път, нещо като конвой, като писта, който изпълва човека със свежа енергия, мотивира го и животът намира смисъл, вече нов смисъл в другия цикъл. И това е еволюционния модел на новото развитие. Разбирате ли? Усмихнете се. Тази практика е болезнено искрена. Успокойте се. Смирете се. Вървете с мир през това пътешествие. С примирие. Техника и приложна логика. Нов еволюционен модел. Смиряваш се, след това примиряваш, след това разширяваш. Много познати термини. Как стават тези работи? Успокойте се и благодарете. Благодарете, че сте жив, за да извършите прехода в този еволюционен модел. Чувството за покой печели време. Времето, в което разбирате задачата, като я раздробите и зададете само няколко въпроса. Вървите през процеса с мир и не се противопоставяте. Издигате се като наблюдател над нещата. И това е много специално състояние. Състояние от птичи поглед. Вие се реете в момента на тялото си. От високо и отдалече виждате цялата картина. А виждате и събитието безпристрастно, без критика, без емоции. Умиротворявате се. Сключвате примирие в конфликта вътре. И балансирате между две свои ценности. Разбирате, коя е по-полезна в момента. Точно в този момент, при тези обстоятелства. Вложете новия смисъл на развитието. Назовете промяната с име и задайте точните въпроси. Какво имам пред мен? Какво е това? Назовете случката или предмета. Състоянието. Повторете няколко пъти и започнете да раздробявате на малки части, елементи. Какво направих, за да имам това? Дайте си точно название на действията, на опитността, на умението, какво извършвате, какво можете. И си обяснете вашето участие в това събитие. Какви ваши качества проявявате? Има ли негативни? Има ли нещо, което ви липсва? Вие идвате с мир в този анализ. Поемете отговорност. Дайте си честен отговор при този сблъсък със самите вас.
Кои ваши навици и умения допринесоха за това? Кои умения не ви достигат за този по-добър резултат, за някакъв по-добър резултат? Назовете ограничението и пречките. Как? Какви са моите умения и характер? Способности, които прилагам точно за това нещо. Давате си сметка точно в този момент за тези способности и си благодарите, че ги имате. Защото най-малко сте това, което сте. И това е много хубаво. Това е прекрасно. Вие сте жив. Това е смело. Запомнете го. Сега разбирате ли, че това, което имате е ваше? Постигнали сте го някакси. Сега вече то си има име, конкретно. И всеки миг ти разбираш, че това, което имаш, а даже и това, което нямаш, след това наблюдение, ти би могъл да промениш. Ти би могъл да промениш така, както на теб ти харесва. Само ти. Като създадеш пътека, как да го направиш. Пътека, план към промяната. Като и дадеш ново име и схванеш защо да го направиш. Да придадеш смисъл и да задоволиш новите си интереси, воден от новата си потребност. Да отговориш какво е ценно за теб в момента, как се чувстваш, в коя част на тялото ти има отклик, дясната или в лявата. Вдишай и издишай. Блокажите да се освободят. Благодарете. Енергизирайте със силата на мисълта новото събитие. Насочете вниманието си там. Благодарете. Аз идвам с мир, за да балансирам себе си и да се изцеля. Аз имам нужда от цялостност и давам място на старата ценност и благодаря. Благодаря, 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 благодаря. Отпусни блокажите, освободи енергията, нека да тече и да отиде там, където има нужда от гориво. И сега трябва да установиш, че там, където почувства блокажи, боцкане, задръстване, дискомфорт, вече нищо не трепти. Енергията тече. Когато енергията тече, имаме развитие, имаме нов мотив, имаме окриление, ограниченията са свалени. А сега да се върнем към приемането. Ние имаме събитие и то си има име. Приехме името, дадохме му място и разбрахме, защо то има две лица. Защото една от нашите ценности надделява и обесценява друга точно в този момент, точно при тези обстоятелства. Другата ценност вече не е толкова ценна. Тя може би пречи за момента. И вашето съзнание я обобщава, като й дава негативен знак, като противоположност, като черното и бялото. Приемете го. Приемете го. Ние сме в дуален свят. Приемете нещата с тяхната друга страна. Не е задължително да бъде обратната страна. Как? Като им дадете име и място. Място с мир и спокойствие. Напрегнатия ум е успокоен. И сега вече всичко е наред. И вече всичко е ценно. И този момент, и това състояние е уместно
Уместно е да сменим едната ценност с друга. Да, и дадем място. Уместност. Разбирате ли? Уместност е да вложиш енергията си на място, полезно и със смисъл. Точно сега, в този момент, тук и сега. Защото е уместно. Приемам. Процесът на приемане с мир, спокойствие на всичките си ценности, които са дуални, които видяхте от всичките им страни, приехте ги, защото те са ценни за вас, а вие сте ценни за живота. А сега вдишайте отново, малко по-мощно. Раздвижете пръстите на ръцете си. Вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме. И приемаме, разширяваме се, за да минем в следващия еволюционен цикъл. Благодаря ви. Обичам ви.